Здравствуйте, приятели, а с вами Вода Михаил Фитфайр Эрхан. Здравейте. И черный молок. Нещо ключи ще е влог, пак, защото нямам игри и не знам как да снимам. Имам един абонат от Йордан Йорданов. Йордан Йорданов го няма. Само Ерхан. И аз съм. Ben anladım sen bir şeyler. Sen bunları ben bilmezsin. Bunlar salacak ne var? Zan kık vura praya ne ama mi deyin? No slan çeyim ha. Benim babamın agası. No, bir kalem. İstanbul. Bir çiçeği pete kızına her sene buradaydı. Ama tuğasız vizyon. Ne şu tuğuk çiçeği? 2 minuti bak. Onu kız anlar. Нямам никакви идеи. Няма никакви. Беше пуснал визи, шами да занимавам и ние. Оп, почина. По-добре, че той стана. Стопирай да измислим. Чакай, Саш. Три, две, едно. Здравейте, приятели, аз съм Радан Фалхи. Върнахме се и Фая се. И... не измислихме нищо, освен да стоим тук и да правим клипче, и да не виждате. Махайте бе! Същата работа! Същата работа! Чакай, то ни вика, ха? Аре! Виж каква тока има! Хора, мисля да приключвам с този епизод, с този влог и абонирайте се, вижте официалния, колко съм написал и харесайте видеото ми, дайте палец нагоре и горе ви кажа да го бай-бай.